Здравейте, приятели! Благодаря ви за всичко, за тази подкрепа и така нататък. Ето вижте колко абонати събрах и то за 3 дена. Ето хора, може да видите тук. Благодаря ви за всичко и просто няма какво да кажа, просто благодаря ви от все сърце. Благодаря ви, че бяхте до мен през цялото време и какво да кажа друго. Хора, обичам ви. Ами, аз няма нищо да кажа. Все пак благодаря ви от името на братовчет ми. Много, че го подкрепихте да се създаде тези абонати. Неговата мечта беше да вземе златния бутон, но вие го сбъднахте почти към средата. Затова стискаме палци още повече да се абонирате. Да достигнем 1 милион абонати и да вземем мечтания ми трофеи. И хора, ще съм много благодарен, ако постъпите по такъв начин. И хора, обичаме ви и много благодарим и стискаме и наистина дано да ни раздара. Хора, просто от вълнение не знам какво да говоря. Хора, и аз много се вълнувам първоначално, когато видях това нещо. Наистина. Все пак много ви благодарим от все сърце и още така да продължавате.